обаче сега тази вечер ще кажа на Алекс, че нищо няма да гледа. Сега на какво ще кажа на някой? Аз ще кажа, че не е толкова студен. Да. Много е забавно, скоро ще натрупа и ще бъде много забавно. Да. Да, ето ни 30, това сме ние. Кажете вие сами. Аз след малко ще дойда. Аз ще снимам, аз ще ви снимам. Ами, това е първият сняг и много студено. Но е толкова. Да, аз обяснявам, че още не е студено. Михайла идва много е. Сега сме 2 ноември и сме тук с Пола. Да, чакай сега, аз ще снимам, чакай да бъдете и Софияна. Да. Ето бе. Вали сняг. Виж, снимай нагоре, да видиш снега. На мен ми капе, да, това е снега, ето. Първия зимен ден. Вижте как капе, да. Друго какво, кажете нещо? Ние сега малко се прибираме, да учим някои хора. На уроци, други ще учат по физика, да. И такива неща. Да. Пола е с сняг на котата. Да, иначе много ви обичаме, много силки. Чао, чао. И до други ден. Казвам, много ви обичаме, като никой